Аз съм Антония Първанова и имам три приоритета. Работни места, работни места и още работни места. Големите партии не предлагат как и къде да работят младите. Докато тези партии управляват, ще помагам на българските работници и студенти да бъдат равнопоставени в Европа. Не ви обещавам, че ще се върнат веднага. Те сами ще си дойдат, когато си подредим държавата. Номер 17 в бюлетината е правилният избор. Купуването и продаването на гласове е престъпление.